Здравейте, приятели! Нов ден, ново видео, петък, края на работната седмица. Навън е адска жега. Дано да сте на хладно, пийте водичка и да се насладим заедно на това, което пристигна последните 3 или 4 дена. 1, 2, 3 пратки, като това шумулкащото го взех днес. Ще карам, всъщност не знам аз в какъв ред. Айде първо да отворим това. Само да кажа, че и трите пратки са от хора, които аз изключително много уважавам. Това е добре да го уточня. Хора, които изключително много уважавам и за мое щастие мога да ги нарека приятели покрай хобито. Казвам го без никакво лицемерие, с голямо уважение към тези хора. За това, че са такива каквито са. Айде първо да отворим да видим тук какво се крие. Дали е такива кокосови барчета или пък нещо по-интересно от тях. Кокосовите барчета имаше Toyota 4Runner Matchbox Super Chase. От всичките съвременни SUV-та мога да кажа, че тези на Toyota са ми едни от любимите. Тундра, какво беше другото? Забравих. Ако се сетя, ще ви кажа. Тази Toyota е от един много приятен, интелигентен и свестен човек, с който имах щастието да се запозная покрай любимото си хоби. Виждате как изглежда. Гумени колела. Много детайлна. Много. Toyota Sequoia, освен Тундра, тя е много хубава и Tahoe или нещо от този род. Те са все едни големи такива Toyota, който е фен на SUV-тата, ги знае. Но тази е много красива. Скоро очаквайте едно специално видео за тази Toyota 4Runner. Затова, ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се, защото наистина ще направя едно интересно, специално видео, така да се каже. Айде да видим този кашон, който скрива целия екран. Така да го видим. Какво ли се крие в този кашон? Cyberpunk 2077, Porsche 911 Turbo 930. Pop Culture серията с картинка от Cyberpunk играта. Не съм фен на Cyberpunk играта, но съм фен на арта на самата игра и на концепцията й. Ще кажете, ама как така на играта не си фен, пък на арта и на концепцията им е така много лесно. Тази количка я взех на бартер. За нея дадох оня Nissan, който е от същата Pop Culture серия, Gran Turismo Nissan. Виждате го всъщност в момента на екрана, намерих снимка. Имах два такива Nissan. Писах, че давам единия, но търся бартер само и единствено за това Porsche. Мога да ви кажа, че не съжалявам, в момента съм адски щастлив, че тази красота е при мен. Само погледнете. Леле. Добре. Нека да отворя и това шумулкащото нещо, защото вътре има супер интересни неща от Ники. Само погледнете какво се казва. Това вече е професионално опаковане. Така се опакова професионално и количките няма как да не пристигнат в изрядно състояние. Този Nissan Skyline HT 2000 GTR е първото нещо, което Ники ми взе от техният. Всъщност как се казва магазинът? Синсай. Точно така. Или Синсей. Просто тук в Търново в нашия няма тези серии, не ги пускат. Виждате предницата. Тази Silver серия е изключително детайлна. International, как се казва? Точно не знам и аз. Изключително детайлна серия. От нея чакам да ми изпратят Ford GT-то и Nissan 500. Всъщност какво съдържа? Ford GT, Fiat 500 Modificado, Nissan Skyline, Jaguar и Porsche. Единственото, което не искам е Jaguar. Не ми харесва, не е моето нещо. Прословутото Porsche, за което всички се избиваха. И едно такова дефектно Porsche.
Яко вижте какво е такова дефектно. Боята помътнява отстояние по рафтовете. И чейс поршето. И така имам си вече двете поршета. И чейса и не чейса, така да се каже, за което искам наистина да благодаря на Николай, че си направи труда да провери в тяхното магазинче, да види, че има и чейс, да ми звънне и да каже, абе има точно това, което искаш, да ти го взема ли. И човека ми ги пусна на съвсем магазинските си цени, които са. За което съм изключително благодарен. Затова казах в началото на клипа, че всичко, което показвам днес е от хора, на които изключително много държа и които смело мога да нарека приятели. Тъй като едно е някой да споделяте просто общо хоби, ама друго е да можеш да го наречеш свой приятел. Тук се колебая, кое по-ми харесва, дали чейса или другото, ама сякаш двете са си, нали, те са еднакви модели, 911R от 67, но сякаш всяко си носи неговия чар. Та дори и картите са различни, изображенията на картите. Тук пак е по-мътна боичката, тук е ярко-червената. Страхотно Порше. Днес две Поршета, едно Нисанче, една Тойота ми. Добър улов. На Поршето дъното е метално на чейса. Да погледна. Да, чейса мисля, че е с метално дъно. А това е с пластмасово дъно. Тъй, че при този чейс в случая има две разлики. Боичката и дъното. На оригиналната е пластмаса, на чейса отдолу е метално. Докато при Ford Mustang от Mustang серията, там само дъното беше метално, оня синия Ford. Ето го и Cyberpunk Поршето. То не е Cyberpunk, то си е обикновена 911, но нали картата Cyberpunk. Много ми харесва боята. Много. Просто очите ми останаха тая боя кафява, разделена от една бордо, защото не е точно червено, ярко-червено линия и отзад черно. Просто избива рибата. Много е хубаво. Но това, което ми направи впечатление, че Нисанът наистина е много детайлен. Виждате пред хромирани елементи, фарове, отзад стоповете, хромираните елементи. И цвета много ми харесва. Много. Скъпи приятели, това е за днешното клипче. Дано да не е дълго, дано да не сте се отекчили. Ако ви харесва това, което правя канала, знаете как може да ме подкрепите. Напълно е безплатно за вас, но за мен е голяма подкрепа и знак да продължавам да правя това, което правя. Да снимам клипчета и да ви показвам Diecast колекцията си. Абонирайте се за канала, харесайте клипа, коментирайте, споделете с приятели, напишете мнение, ако ще и да е отрицателно. Благодаря ви, че гледате, благодаря, че сте с този канал и до нови срещи!